След 9 в Европа сутрин днес, в неделя, ще ви разкажем за един необичайен проект. Къща паметник на културата в центъра на София получи шанс за нов живот под формата на галерия. Какви изложби ще има в галерията и кой е собственик на тази къща? Сега ще ни разкаже Камелия Колева. Тя е наживо пред самата къща и ще ни каже с кого ще разговаря сега, какви точно са идеите за сградата. Ками, добро утро! Добро утро, Неда, на теб, на нашите зрители и на нашите слушатели. Може би ти се струва, че се намирам на едно наистина изключително необичайно място, много красиво и много загадъчно. Намирам се на столичната улица Раковска. Мястото, на което се намирам, се нарича място 167 по номера на къщата паметник, която е тук. Сега ще покажем една наистина изключително интересна изложба на едно изключително нестандартно място. До мен сега ще бъдат и авторите. Това е Йохана Траянова, която е автор на първата изложба в къщата музей, къщата паметник на културата. Здравейте! Усещането е наистина много необичайно. Много се радвам. Това беше желаният ефект. Хората като влязат да намерят един свят, който да е малко по-различен от реалността и да е по-близо до света на сънищата. Сънувам се казва изложбата. Защо се нарича така? И всъщност какво съдържа експозицията? Експозицията съдържа няколко медии, може да се каже, че е изложба с смесени медии, които са фотографии, светлинна инсталация и звукова картина, която е писана специално за фотографиите и специално за изложбата. Защо сънувам? Защото самите фотографии на мен ми припомнят на сънища и ми припомнят на момента, в който като се събудиш и се опитваш да си припомниш сънята, той вече избледнява и изчезва от съзнанието ти. Също така, защо сънувам? Защото много интересно е как съня е много голяма част от нашето битие, но ние много малко и обръщаме внимание и всъщност и много малко се знае за сънищата. И с тази изложба искам така малко да провокирам посетителите сами да потърсят в себе си смисъла за техните сънища и така малко да се вслушат, защото те понякога наистина могат да напътстват, да дадат отговор. Мисля, много са много интересен целият този свят със сънищата. Как изобщо се роди идеята? Вие ли ще ни разкажете или Даян Цветков, актьор, кинорежисьор и музикант, част от екипа, който отговаря за цялото това събитие? Ами всъщност Йохана отдавна ги има тези фотографии и много дълго време търсеше място, на което да ги изложи. И тя през какви ли варианти намина, изоставени апартаменти, една оранжерия бяхме гледали. Докато не намерим тези наши приятели, Стефан и Марин, които са всъщност наследници на тази къща, които се оказа, че пък са имали такова намерение да я превърнат в нещо духовно, като галерия. Нека кажем няколко думи всъщност за къщата, която е къща паметник на културата. Тя е била на Христо Георгиев Попов, ветеран от сръбско-българската война, за кратко дори кмет на столицата. Как неговите наследници посрещнаха идеята да превърнете това място в дом на културата всъщност? Еми, те самите наистина бяха сигурно имали това желание някъде от към 2 години и просто са търсили начини как да се случи. И ние се намерихме, стана химията и тръгнаха нещата и го направихме тук с собствени сили. Какво място ви предоставиха? Тук в момента се намираме на втория етаж на къщата, 2 големи стаи плюс стълбището, в което да изложите експонатите си. Точно така, това е пространството за момента, което се вижда. Имаме планове да го разширим, по-натам като пораснем и вече имаме повече финансови средства, а да разширим още малко самото място за изложби, така че да стане леко по-голямо, но и в момента е доста обширно, защото таваните са почти 4 метра и стените, смисъл, както нали, го виждаш колко е красиво, така и може да изиграе малко лоша шега при бъдещи изложби, ако са по-малки, примерно картини или фотографии или независимо какво, и трябва много хубаво да се курират реално нещата, за да не се губи, да за място да не вземе ценността на творбата на някакъв начин. Но да, за сега е това. По-натам повече. Кога стартирахте проекта? Кога отворихте? На 17-ти мисля, че е даден старт. И от тогава до сега какъв е интерес? Ами има голям интерес. Много хора се включиха, въпреки че официално не бяхме част от нощта на музеите, но беше светнато там отдолу входчето. Много хора минаха тогава и така всеки ден минават хора, като нашето работно време от сряда до събота от 6 до 10 и неделя от 12 до 4. Но всеки ден минават хора и така се потапят в тази атмосфера тук.
Извинявай, че забъркъсвам, но понеже каза, че влизат хора и се потапят, и ми е много интересно, защото стоя в пространството, докато има хора, и понякога виждам как. Не виждам, и спрямо стоя долу, някакви хора много се забавят, качвам си, виждам те прено седнали и медитират. И веднъж дойде една американска артистка и тя като влезе и усети цялата енергия и всичко, каза, защо не медитирате тук? Тук е страхотно за медитация. Я казах, добре, не точно това идеята, но хората наистина възприемат енергията по много чист начин. Много хубаво и просто ми е много интересно като автор да наблюдавам как цялата атмосфера интерактва с посетителите. Мястото наистина е много зареждащо и аз мога да го кажа вече от личен опит. Наистина го усетих така, обаче сега ще ти задам един въпрос, който творците много не обичате, обаче за рекламата и за финансирането, как стоят нещата? Ами сега аз това нещо гледам по-скоро да си го поддържам, да кажем като хоби, макар и малко по-скъпо хоби, нали, разбира се, винаги гледам за някакви фондове и програми, които подкрепят изкуство, така че нали, да могат да се покрият разходите покрай принтовете, покрай всичко, което искам да изградя и така нататък. Но като цяло не ми е главно нещо, защото артист в България е много трудно да бъдеш. И затова просто гледам да се занимавам с други неща в свободното си време и да отделям реално пари за това, което искам да правя. И все пак идеята да го видят повече хора. Какви са вариантите да се случи това? Ами то, ние имахме доста добро медийно отразяване, реално. Също така много хора чуват от уста на уста и сега малко или много, нали сега живеем в вероятно на социалните медии, страшно много хора, които влизат и просто лампичките в коридор са първото нещо, което виждат и веднага снимат Instagram, Story, Facebook и просто така от уста на уста, от социална мрежа на социална мрежа, то се предава и наистина има много интерес. Идват хора, което за нас е много радващо. Разбира се, това трябва да продължи. Какви са идеите? Как да продължи? Идеите са... Ние сме отворени към млади творци, непознати творци. Идеята е това да е едно място, на което да се дава един такъв старт, защото много от творците, и не само в България, разбира се, се водят от това все пак по-бързо натрупат да изградят име и често могат да се плъзнат да правят неща, които вече са правени, а не това, което има на сърцето. Нас, нали, амбицията ни е да показваме и да даваме път на тези, които искат наистина да направят това, което има най-на сърце. Така че за такива хора е отворено мястото, иначе сега юни месец ще имаме, ще гостуват фестивалите Водна кула, след това ще идват тук резиденти на World of Co. Това са хора, които пътуват и света, отиват на различни места, за да се вдъхновят и да направят нещо. Те тук ще имат изложба, очакваме да имаме кинопрожекции по-нататък, така че искаме това нещо да се изгради като едно такова малко културно средище. Вече сте успели за напред да създадете доста добра програма. Еми, надяваме се, че ще успеем и за в по-дългосрочен план. Това е за някъде за юни и за юли имаме някакви идеи. Септември и октомври са почти също така позапълнени с артисти, защото наистина явно, че София, както казва той има, нали, на всеки ъгъл галерия, така се оказва, че има все още нужда от друг тип места за изкуство и наистина много артисти се свързват с нас. Много артисти идват и веднага си представят проектите и ние, нали, с удоволствие ще... А ключово е тук и че не е някакси претенциозно. Вижте, то не е направено съвършено, което... Точно това кара хората всъщност да го усетят, може би, по-вътре в себе си, по-да го почувстват като собствено. Ние така и не сме търсили да бъде перфектност, да няма претенции, и наистина да се насочим към изкуство, което е без претенции. А мислили ли сте потристите финансиране с еврофондове, за да развиете по-голям мащаб такива проекти? Ами сега как да отговоря на това? По принцип искаме, търсим еврофинансиране за управление на цялостната фасада на къщата, защото, нали, е много тъжно как толкова много красиви и стари къщи в София и не само в София, в България, просто няма финанси за тяхното реставриране. Това ни е главен фокус, малко или много. Да, ами това наистина е, доколкото знам, много, много скъпо начинание, с което ние сами не можем да се справим, така че се надяваме това нещо. Но ние в момента още си изграждаме организацията и сега, нали, на фокус ни е това да изградим някаква програма, за да работи цялото място като културно място, а по-нататък наистина ще се фокусираме и върху някакви фондове, защото все пак изисква се и някаква поддръжка цялото това място.
Ами да поканим още веднъж всички зрители, които не са успели все още да видят. До кога ще могат да видят изложбата тук? За сега официално изложбата е до 31 май. Като има интерес изложбата да бъде удължена от различни хора и просто още се чудим дали удължим още няколко дни в юни месец, да остане ексклюзивно или не, просто не сме взели решение, защото има и други артисти, с които да работим и да влязат през месец юни, но за сега да кажем официално, че е до 31 май. Да, още... от сряда до събота, от 6 до 10 и след работно време и неделя от 12 до 4. Като нещо от 1:30 до... към 5, защото неделята така ни завъртя, че в 12 няма да можем да сме тук. Значи и днес имат възможност. Много ви благодаря за това участие, че ни разрешихте да бъдем тук и да се насладим наистина на тази страхотна изложба. Заповядайте на столичната централна улица Раковска 167, място 167, стара къща паметник на културата, която ви преднася на едно наистина хубаво место с изложбата Сънувам. Към теб, Неда. Благодаря, Камелия Колева, място 167 и първата изложба там, която се нарича Сънувам. Чухте, че можете да я посетите и вие, включително и в днешния ден. Европа сутрин сега продължава. Не пропускайте след малко позитивните ни новини. Останете с нас.